Здравейте, приятели! Вие сте в 8-ма част, как показвам всичките си гримове, които имам. Показах две гъбки и продължаваме с гланцове и червила. Ето този кафяв и номерът му е такъв. Отваряме и чакайте обратно, майче е така. Догоре така. И ето така ми стои. Доста ми харесват кафяви червила и вие пак отидете в 9-та част. Отидете в 9-та част. Чао!